Здравейте! Днес пак съм доста емоционална. Причината е, че имах проблем с пощенска банка, така. Въпросът е, че никой нормален в България обикновено, от обикновените граждани, няма излишни пари. Ние вкарваме по карти толкова, колкото да не ни е занулена сметката. Въпросът е, че в пощенска банка винаги дърпат сумата. Това е ясно. Таксата, която се плаща на месец. Но за сметка на това има банкомати, които работят 24/7 и при тях ти никога не можеш да си използваш тази услуга, защото някой не си върши работата и не има активна услугата. За това въпросът е, че това винаги се случва и няма на кого да се оплачеш. Действително няма на кого да се оплачеш заради точно този проблем. Хората не си вършат работата. Днес ходих до пощенска банка. Жената ми каза, че мога да пиша на сайта оплакването, но аз не вярвам да има резултати. Освен да кажа, че това е абсолютна малумщина и това са пълни глупости. Пълни глупости. Всеки път, когато отида там, нали, ако е нещо, ще ти предложат кредит, така, нали, да те уръсат, да плащаш лихви. Но стане ли въпрос ти да си внесеш някаква малка сума, колкото да не ти е занулена картата, да можеш да ползваш някаква услуга, която ти трябва да я платиш с карта, това никога не се случва и аз наистина не знам какво трябва да направя. Освен да кажа, че са пълни бокуци, друг избор нямам.